В началото на изграждането на собствен бизнес Forever, всички смятат, че трябва да свършат всичко. Да се обадят на всеки, когото познават, да заговорят всеки, когото срещнат, да пишат на стената си във Facebook, да разпространяват листовки и много други. Ентусиазмът е нещо чудесно, но е по-добре да гледате на своя Forever бизнес като на дългосрочна задача. Да планирате, да си поставяте цели и реални срокове за изпълнение на задачите. Следвайте този прост план и ще положите солидна основа за развиване на бизнеса си с Forever. Най-напред, срещнете се с спонсора си и започнете да работите с наръчника "Първи стъпки към мениджър". Използвайте всички продукти. Наблюдавайте промените. Чувствате ли прилив на енергия? Станала ли е кожата ви по-мека? Разболявате ли се по-рядко? Чувствате ли се по-здрави и по-енергични? Не е необходимо да сте експерт по алоe вера, но колкото повече експериментирате, толкова повече ще можете да споделяте с другите. Участвайте във всички срещи и обучения на компанията и на вашата група, за да придобиете знания и умения, които ще ви помогнат да стартирате успешен бизнес. Поставете си ясни цели и ги обсъдете със своя спонсор. Визуализирайте ги на работното си място със снимки. Направете списък на познатите си, на които искате да представите продуктите или бизнес плана на Forever. В "Първи стъпки към мениджър" има готова таблица, която само трябва да попълните. Включете в него възможно най-много хора с помощта на спонсора си и помощника за опресняване на паметта на страница 24 и 25 от работната книга. Задачата не е толкова трудна, колкото може да ви се стори на пръв поглед. Повечето хора са в контакт с поне 500 други около тях. Започнете да се свързвате с хората от списъка заедно със своя спонсор и да се уговаряте с тях срещи за представяния, на живо или онлайн. Говорете простичко и директно. Попаднах на невероятна бизнес възможност, която искам да споделя с теб. Уверете ги, че всички въпроси ще бъдат изяснени на срещата. Предизвикайте интерес без да казвате много. Стремете се да поканите на среща възможно най-скоро всеки, който прояви интерес. Направете си бизнес план с помощта на спонсора си. Отделете си място за работа от дома. Набавете си визитни картички, хартии и други необходими консумативи. Отворете си банкова сметка за бизнес цели. Създайте картотека на клиентите и на партньорите си. Потърсете си данъчен съветник. Направете си финансов план. Вашата първомесечна цел трябва да бъде да включите поне 5 нови партньори в бизнеса си и да си осигурите крайни клиенти, които за момента не се заинтригуват от бизнеса, но купуват продукти. Набавете си достатъчно брошури, каталози и маркетингови материали от Forever, за да имате винаги нещо под ръка. Разгледайте всички инструменти за работа в разделите за собственици на Forever Business в сайтовете на компанията flp.bg и foreverliving.com. Продължавайте да разширявате списъка си, като си направите собствена маркетингова програма. Напишете лични съобщения до всичките си приятели в социалните мрежи, раздавайте листовки, помолете доволните си клиенти за поне 3 до 5 препоръки. Уговаряйте домашни партита, организирайте козметични демонстрации. Поддържайте непрекъсната връзка с добре работещите сътрудници от екипа си и помагайте на онези, които не постигат успех толкова бързо. Следете напредъка на екипа си чрез личния си профил в foreverliving.com, както и чрез специалното приложение FLP 360. Давайте добър пример на екипа си, като използвате продуктите и сте винаги активни с 4 бонусни точки. Ако имате 30 души в мрежата си, които правят месечно по 4 бонусни точки, общият ви обем ще бъде повече от 120 бонусни точки. Ще станете менеджер, а доходите ви ще са впечатляващи. Винаги отбелязвайте успехите на всеки по-отделно. Изпращайте поздравителни картички, обаждайте се по телефона и предлагайте помощта си. Използвайте празниците, за да поднесете подарък или да изпратите картичка. Не забравяйте да отбележите рождените, имените и специалните дни, например този, в който партньорът ви е започнал собствения си Forever бизнес. Всичко това може да следите и правите с лекота с онлайн приложението FLP 360
за което може да се абонирате чрез личния си профил в сайта foreverliving.com. Заразявайте другите с въодушевлението си от продуктите и бизнес възможността. Наслаждавайте се на успеха си като собственик на Forever Business, защото сте го заслужили.